Често ни се иска да знаем, че нещата са под контрол, че всичко е наред и че събитията се развиват по нашия план. Мечтаем да контролираме мислите си, емоциите си, настроението си, да контролираме като цяло живота си. Обаче хората забравят една съществена част и тя е, че контролът е маска на несигурността. Днес с колегата Тодор Беленски си разменихме ролите за откриване на началото, но сега вече е време, след това мое интро, да подам щафетата на него. Нека да видим тогава. Контрол на съзнанието. Много бележити творци са говорили по тази тема, писали са. Но в крайна сметка това е едно вътрешно усещане, което всеки един от нас има през различни периоди от живота си. Има нужда да го прави или да избяга от него. В по-голямата част от случаите по-скоро да избяга от него. Въпросът тук, според мен, голямата част е какво поражда нуждата от този контрол. Ти каза нещо много интересно. Несигурност. Със сигурност има несигурност, ако мога така да се изразя. Нуждата от контрол, според мен, извън научните обосновки, говорейки си чисто човешки, показва, че когато губиш, айде да използвам синоним, губиш вяра, че можеш да се справиш в определена ситуация, тогава обикновено имаш нужда да контролираш. Когато не можеш да контролираш собственото си съзнание, се опитваш да контролираш поведението на другите или външната среда. Само че това няма как да се случи. И тук стигаме до голямата битка. Нещо, за което сме говорили много пъти. И страшно много психолози, психоаналитици са се опитвали да намерят ваксата за това, да обяснят по какъв начин се случва в крайна сметка растежът на съзнанието, развитието му. Също така връзката между съзнателната и подсъзнателната част.